Здравейте, аз съм Донка Кинчева и днес искам да ви представя хидрогел пачове за очи на Atomy, които са абсолютно натурални. Виждате на екрана съставките, 7 чисти съставки от остров Джеджу, които са наистина уникални. Ефектът е видим още след първото поставяне. Това е патентована технология на Atomy. Хидрогел маската с есенция, която е абсолютно бързо абсорбира вашата кожа. Тук виждаме вече това как изглежда, каква е дебелината на гела преди и след използване, т.е. количеството, което се е усвоило от вашата кожа, местата, на които може да ги поставяте самите пачове. Наистина ефектът е видим, заслужава си да имате този продукт. Нито едни и други пачове за очи не са толкова абсолютно натурални, че да можете, след като ги използвате, да разтворите във вода и да използвате цялото количество да мажете тялото си. Тук отново ще видим какви съставки имат. Екстракт от морски водорасли, увлажнява, балансира нивата на кислорода, екстракт от корал, люцерна, морски колаген, екстракт от перли, морски комплекс, ниацинамид. Това е един продукт, който трябва да имате задължително. Пачовете са 60 броя в опаковка и стигат за цял месец. Може да ги използвате през целия месец. Тук имате още добавки, които има вътре в тях. Наистина 100% уникален, използваем продукт на 100%. Ще оставя координати как може да се здобиете с тях на видеото. Заслужава си да ги имате. Няма такива пачове.